всякога, сега и завинаги и во веки веков. Молиме Тебе, велик преблагословен Боже, Вседържителю, Господи Исусе Христе Възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела сега и завинаги се всели в нас, за да изпълняваме православно, благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове. И помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева Мария Богородица, Царицата Небесна. Амин. Книга Жития на светиите, месец септември. Света гора Атон, славянобългарски монастир, свети великомъчник Георги Зограф, 2007 година. 24-ти ден. Света преподобна мъченица и равноапостолна Текла. Страница 651. Като ги видяла, тя ги попитала, че да, от какво имате нужда? В отговор те започнали да й говорят срамни думи. Като чула това и като разбрала злото им намерение, света Текла избягала от тях. Тази, която никога не се изплашила от дивите зверове, била обърната в бягство от безсрамните хора. Те се втурнали след Текла и я преследвали, както вълци преследват овца. Когато вече я настигнали, тя се помолила на Бог да я избави от ръцете на беззакониците. В същия миг каменната планина, която се намирала на това място, по Божия заповед се разтворила, приела светицата в недрата си и защитила девството й. Тази планина станала гроб на честното й тяло. Там тя предала душата си в Божите ръце. Всичките години на живота й били 90. Сега тя в безкрайния живот прославя животодателя Христос Бог, прославен с Отец и Светия Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Мили деца, брати и сестри, православни християни, духовници и миряни, отново ще прочета бавно и ясно. В същия миг каменната планина, която се намирала на това място, по Божия заповед се разтворила, приела светицата в недрата си и защитила девството й. Тази планина станала гроб на честното и тяло. Тя предала душата си в Божите ръце. Мили деца, мамини рожби, мили брати и сестри, православни християни, духовници и миряни, по великата Божия милост прочетох част от житието на света равноапостолна първомъченица Текла, защото желая по великата Божия милост и вие, мили деца, брати и сестри, православни християни, и аз да помниме, че трябва до смърт да се противим на греха гордост, че трябва до смърт да се противим на греха тщеславие, че трябва до смърт да се противим на греха отчаяние, че трябва до смърт да се противим на греха блудство, че трябва до смърт да се противим на греха чревеугодие, че трябва до смърт да се противим на греха убийство,
че трябва до смърт да се противим на греха ленност, че трябва до смърт да се противим на греха лъжа, че трябва до смърт да се противим на греха ерес, че трябва до смърт да се противим на всички видове грехове. Ако искаме по великата Божия милост да бъдем истински служители и деца на нашият велик преблагословен Бог, Вседържителят Господ Иисус Христос Възкръсналият, нашият Татко, нашият Спасител, нашата вечна любов. И ако искаме да живеем вечен блажен живот в Царството Божие, защото наистина и светият апостол Павел, в посланието до евреите ни получава в 12 глава посланието на светия апостол Павел до евреите. В борбата си против греха още не сте се противили до кръв. Отново казвам, самият светия апостол Павел в посланието до евреите ни получава, като казва: в борбата си против греха още не сте се противили до кръв. В борбата си против греха още не сте се противили до кръв. 12 глава, послание до евреите. Мили деца, брати и сестри, православни християни, дай Боже, по великата Божия милост, всеки един от нас истински, благодатно и спасително да приеме това, което прочетох от житието на света равноапостолна първомъченица Текла, за да се изпълним от този миг с безгранична решимост и желание да се противим на греха до смърт, така че по великата Божия милост да бъдем вечни победители над греха и над сатаната, и над падналите му ангели, и над демоните му, и над бесовете му, и над антихриста му. За да живеем вечен блажен живот в Царство Божие. Благодаря ви, мили деца, мамини рожби мили, обичам ви, мили деца, мамини рожби мили, православни християни, духовници и миряни. Молиме Тебе, велик преблагословен Боже, Вседържителю, Господи Исусе Христе Възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела сега и завинаги се всели в нас, за да изпълняваме православно благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове, и помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна. Амин.